Здравейте хора, днес ще играем Марио 666, или както всички наричате това число. Това е като Марио 666. Можете ли да махнете това от скрина ми, моля ви? Другите, това не се маха. Добре. Учихме, че... Ако умри още един път, буквално Марио ще дойде и ще ме спляска. Здравейте. Кубин! Добре, Марио наистина ще ме спаска сега. Аске, дебелът. Това не ме прави да се чувствам в безопасност. Не харесвам това. Трябва ми да натисна спринт бутона за малко и един скок. Okay. Това е всичко. Да. Тази платформа. Чакай, трябва да направя това и за тази платформа. Добре. Тази платформа. Това. Изтласках се. Добре. Харесва ми малкото музичка. Марио. Марио. Нормално винаги е 6 пъти правило. Нормално винаги е 3 пъти правилото, където трябва да повториш нещо 3 пъти и след това стават страшни неща. Мисля, че това не е как нещата работят тук. Не. Добре, не цъкаме 666 нещо, нали? Не го цъкам. Просто да играм играта като... Ти ме изплаши, ти истински ли си? Да. Не ми харесва как музичката спира, когато умреш. Страшно е. Добре, спира музичката, повече не ме успокоява. Аз се цъкам спринт бутона, защото аз съм про, не ми трябва да спринт. Добре, правим спринт. Марио. Добре, хвърля, чух Марио. Не повтаряйте Марио 3 пъти. Иначе страшните неща се случват. Ще направя това като едно видео. Ще го направя компилация с едно друго видео, което вече снимах. Да, това. Чувате това. Здравейте, ще получите уникално видео. Което няма като да правя неща, защото ще си бъде уникално. Здравейте хора, днес играм тази клипи игра, която намерих в Roblox. И не съм била игра за този игра. Аз играя за други хора. Защото не мога да си направя правит сервер. Защото те струват пари.
Така. Да не бъде копирайтната. Добре, ще спра музиката, защото може да бъде копирайт. Аз не искам това видео да получи копирайт. Има ли някой тук? Дете имате... Колко пари струва това отново? Колко робъкси? Колко робъкси струва бие? Що не мога да го взема? Що не мога да купя пузата, бе? Мисля, че чух по мача да казват стареца. Познайте кой е стареца. Алекс! О, има. Замрях от някакво тъпо зомби, което се опитах да убия. Глюп. Това изгледа нещо като нещо, което щях да нарисувам, когато съм на една годинка и не знае как да рисувам въобще. Красива жена, красива жена, красива, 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 красива. Закачвам горе за моя пистолет. Сега отивам да убивам тъпите неща. Защо не те са тъпи, да. Тъпите животни. Те не са точно животни, но все още тъпите животни, тъпите тъпаци. Къде сте, тъпи чудовища? Елате тук да бъдете на квартира. Отивам тук горе, защото тук горе е където бях. Трябва да стоя тук за малко. О, има вип. Има вип. Ясно. Добре, и сега отивам... Чакай. Добре, тук трябва да има нещо, бе. Къде са тези чудовища, бе? Ти, момиче. Ти са нещо, което ми е убит. Откривай. Добре, тук не може да убиваме. Си, които не са чудовища. О, виждам едно. Ей, виждам те. А не, това дори не е чудовища. Той не му пука, че ние го стреляме с... Той просто като сам хора да ме убият. Яху! Много е забавно. Добре, искам да видим скела. Много ще стрелям дълго, за да махам... Има блок такова. Как се наричаше? Добре. Идвам при тебе, чакай! Искам да ме убиеш нарочно! Добре, не прави никакъв звук.
Добре, уникален начин да свършим видеото. Ами, чао хора. Ако не се сабскрайбнете, това нещо ще ви гледа докато сте заспали. Ами, чао!